Не мога да повярвам, че вече се намираме в декември месец. Годината мина твърде бързо. Но пък и време да се извадим всички зимни книги, които сме пазили в библиотеката си цяла година, които са подходящи за студеното време и сме си пазили да ги прочетем в съответния сезон. А ако нямате идея какво ще четете, това видео съм ви подготвила както зимни препоръки, така и книги, които са в моя зимен TBR, които аз искам да прочета тази зима. Като казвам зима, имам предвид най-вече цялостно зимата като сезон от декември до февруари-март. Имам мъничко коледни книги, които ще приоритизирам за декември, но цялостно коледните книги не са толкова моето нещо и съм наблегнала повече на зимни книги. Мисля да махна това от тук, защото искам да започна с моите препоръки и после да премина към TBR-а. Единствената реално коледна книга в този списък, която съм чела, я няма преведена на български, което скандално, но книгата е Love Light Farms. Аз я чух в Storytel, но книгата става въпрос за това момиче, което си отваря ферма за коледни елхи и иска да популяризира фермата си, участва в един конкурс на една инфлуенсърка, която открива готини бизнеси и съответно, за да бъде още по-сладка цялата история с фермата за елхи, тя се преструва, че е гадже с най-добрия си приятел, за да може да изглежда още по-сладко историята им в вестника, в блога на инфлуенсърката. И естествено те се влюбват покрай Рождество, покрай фермата за коледни елхи. Цялостно е романтично, сладко. Аз лично не й дадах много висока оценка, защото, както казах, коледните книги не са толкова моето нещо, или поне тези, които до сега съм чела, които са много малко и съм абсолютно отворена за да прочета някоя друга, но по-скоро бих гледала коледен филм, който е час и половина, отколкото да прекарам 6 часа да чета коледна книга. Но книгата си е захаросана, сладка, романтична комедия. Ако искате нещо, което да ви разтовари през този сезон, определено ми ще е подходяща за вас. Следващата също е доста зимна и това е Огън на леда на Мариана Запата. Книгата е романтична и по-конкретно е slow burn романтика. Определено ще има какво да си четете от нея. Книгата се разказва за едно момиче, главната ни героиня, която цял живот се състезава в фигурното парзалене, обаче вече е изгубила форма след контузия и за да възстановят кариерата й, нейната треньорка предлага тя да стане двойка и да се състезава в двойките с един от най-добрите фигуристи от мъжете в двойките. Но това е човек, който тя изобщо не харесва, но в крайна сметка са принудени да работят и да тренират заедно по часове на ден, така че имаме Forced Proximity. Предупреждавам, че има няколко спайси сцени в книгата, просто за да знаете. Определено обаче не беше центъра, не беше във всяка глава или нещо такова. Мисля, че имаше, може би, 2, ако не се лъжа. Което 2 сцени за 500 страници книга не е толкова за изобщо. Но книгата е една от любимите ми романтики. Определено я препоръчвам с 2 ръце, ако не сте я чели. Супер много ми харесаха героите, бяха много плътнокръвни, много силни характери и двамата. И бяха много интересни, много добре изградени според мен. Много се превързахме и към двамата. Сюжета с фигурното парзалене беше много подробно разгледан, което аз искрено исках, защото аз много обичам фигурно парзалене. И отделно, освен тези неща, освен романтиката, фигурното парзалене, имаше неща и от личния живот на главната ни героиня, които бяха много интересни, свързани с семейството й. Имаше хубав, щастлив край. Цялата книга беше удоволствие за четене. Но ви я препоръчвам с 2 ръце, особено ако харесвате фигурното парзалене, но дори да не го харесвате, супер много вкарва в зимното настроение тази книга. Прекрасна, перфектна. Друга супер зимна книга е Камък, нож, хартия. Това е трилър, чието действие се развива по време на зимна виелица и те са принудени да останат в едно Airbnb, което всъщност е една стара... Не знам точно какво се води, но мисля, че някаква черква или някаква като малка катедралка. Истински не знам как се казва. Но е по средата на нищото. Те не могат да си тръгнат и има много подозрителни неща, които се случват и си мисля, че мястото е обладано. Мисля, че имаме 3 гледни точки и 2 времеви линии. Супер много неща се случват. Книгата е кратичка, обаче също време, както казах, тъй като проследяваме няколко героя и времеви линии, определено е доста интензивно. Всички имат тайни, всички крият разни неща и много готино е завъртяна. Книгата има огромен
плот твист. Определено не го очаквах. И наистина е перфектна за зимното време. През цялото време всичко е заснежено. Много хубав трилър, ако си търсите нещо такова. Много подобно на нея е Никога не ме лъжи на Фрида Макфадън. Това отново е книга, която се развива по време на Виелица, Снежна Виелица, и отново двойката главни герои са заснежени в къщата на една жена, която е изчезнала преди няколко месеца. Отново много мистериозни неща и много подозрителни неща започват да се случват в къщата. Те искат да се тръгнат, защото ги е страх, обаче не могат. Отново разглеждаме няколко героя. Мисля, че тук по-скоро само 2-3, не помня със сигурност, но невероятна. Има супер готин плот твист, страхотен трилър, много добре изградени герои, много интересни герои, много различни герой. Определено знаеш от чия гледна точка четеш, а не се объркваш и да си казваш кой беше това, какво беше това. Но главната ни героиня, докато е заседнала в къщата на тази жена, която е изчезнала, тя е била психотерапевт и намира тайна стаичка в офиса й, където тя е провеждала сеансите с нейните пациенти, където намира записи на касети от всички клиенти или пациенти, не съм сигурна, кое точно е коректно да се каже, които е имала, и започва да слуша, защото е интересно къде е отишла, как е изчезнала, какво се е случило с нея. И уж са сами в къщата, обаче започват да се случват подозрителни неща. Разбираме, че отново главната ни героиня крие тайни от нейния съпруг. Определено е книга, която ме изненада много приятно, тъй като имах леки притеснения, че няма да ми хареса, но наистина ви я препоръчвам много. Мисля, че това бяха много зимните книги и преминаваме към тези, които като атмосфера или като сезон на развитието на действието са подходящи. Ще започна с една книга, която четах супер скоро, беше миналия месец, и това е Аз още боря дните на Георги Бардаров. Това е и българска книга, ако ви се чете родна литература. Книгата се разказва за обсадата на Скопие и за любовната история, или по-скоро трагичната история на двама млади влюбени, които се женят въпреки упреките на цялото им семейство и избират да бъдат заедно, и точно преди да избягат от града биват убити. Това е доста известна история и затова го казвам още в началото. Историята е много тъжна, разказва за цялостно различни истории на хора, които са били в Скопие по това време, за какво е било, през какво са преминали, и имаме възможност да видим поне частичка от случилото се там, защото определено това е нещо, което аз нямах идея. Истински нищо не знаех за обсадата на Скопие, но това се оказва, че е била най-дългата обсада на град в съвременната ни история и е абсолютно съкрушаващо. Има интервюта на хора от двете страни на политическия конфликт. Но мисля, че е много красива, много трагична книга и се струва да бъде прочетена, и истински ви съветвам, книгата не е дълга. Аз си слушах в Storytel, беше толкова красиво прочетена и слушах я за 2 дни. Много ви препоръчвам да я прочетете тази зима. После имаме Детайлите на Ия Йенбърг. Препоръчваме тук, защото действието, много голяма част от действието, или поне спомените, които аз имам в книгата, се развиват около Нова година. И не е само. Цялостно книгата има едно такова настроение, което е малко по-носталгично, уютно, домошарско. Мисля, че не съм говорила за тази книга, освен в единия ми влог, но хора, препоръчвам ви страшно много. Ако искате книга, която ще ви накара да се замислите, книга, която ще ви въздейства на супер дълбоко ниво, която ще ви разтърси емоционално и ще хване сърцето ви, това е книга, която задължително трябва да сложите в списъка си за тази зима. Супер кратка е. 150 страници, чете се буквално за 2 дни, но е толкова стойностна. Всяка една дума е толкова прецизно избрана и прецизно използвана, точно на мястото си. Няма пълнежи и в същото време има както и сюжет, така и супер добре развити герои, супер психологически разгледани персонажи. Книгата е разделена на 4 части и представя 4 души, които са повлияли на живота на главната ни героиня по някакъв начин и съответно са оставили много голяма следа върху това, коя е тя днес, тъй като главната ни героиня, чието име ние не знаем, разказва тези истории в бъдещето, докато се възстановява от болест. Така че цялото нещо е ретроспективно. Много красива книга. Прочетете. И книгата е шведска, на издателство Orange. Така, после имаме 1984. Това е една класика, която, ако все още не сте чели, сега е перфектният момент да го направите, защото, повярвайте ми, ако по принцип не четете класики, изобщо не е страшна. Изобщо да не ви притеснява това, че е известна класика. Много добре написана,
супер достъпна, супер интересна и е толкова основополагаща за толкова много дистопии, които се пишат от тогава насам. Колкото повече време минава, толкова повече си мисля за нея и виждам препратки от нея в реалния живот. Аз се слушах на аудиокнига в Storytel. Ще оставя линк в описанието ми за 20 дни безплатен абонамент към Storytel, така че да може да пробвате, без да трябва да се ангажирате с някакво плащане. Може да изслушате нещо за 10 дни или за 20 дни и да си прекратите абонамента и да не плащате нищо, което е супер начин да видите дали аудиокнигите са за вас. И 1984 е страхотна книга, с която да започнете. Българският ти прочит е за мен прекрасен и всеки, с който съм говорила е на същото мнение, така че определено ето ви една препоръка за да започнете да слушате аудиокниги. Цялостно книгата е доста мрачна, доста сериозна, разглежда доста тежки теми, има тежки сцени със сигурност и я слагам в тази категория с зимни книги, защото аз лично асоциирам с зимата и зимата на човечеството като цяло, доста ми е символично. Книгата се разказва за свят, в който една партия, която е била избрана от хората, в крайна сметка става тоталитарна власт и управлява хората в 100% пълнота. Всички хора са 24 часа в денонощието наблюдавани, докато спят, докато са в тоалетната, буквално по всяко време. Всичко навсякъде е пълно с пропаганда, книгите са забранени. Има много коментар за управлението, за властта, за истината, за мира, за масовата манипулация. Просто хора, невероятна книга. И пак казвам, супер достъпна. Истински е удоволствие да я четеш. После съм сложила Градинарът и смъртта на Геро Господинов. Слагаме тук, защото доста голяма част от действието се развива точно декември месец и малко след Нова година. И определена е книга, която ще ви вдигне желанието да прекарвате време с близките си покрай празниците и наистина да бъдете 100% живеещи в момента, а не просто да си пропиляваме празниците, да си гледаме на телефоните, а напротив, наистина да прекараме качествено време с семейството, да им кажем, че ги обичаме, създадем ни топли спомени с тях. Говорила съм много за нея в канала ми, така че няма да се впускам в много подробности. Ако са ви интересни пълните ми мисли за книгата, оставям в описанието влога, където чета български книги, където супер подробно съм я обсъдила. Една книга, която мисля, че никога не съм споменавала в канала ми, но отново е книга на Геро Господинов и това е Физика на тъгата. Тази книга отново я слагам тук просто защото като си помисля за нея, си мисля за зима и зимно и студено време. И цялостно, дори да не е толкова метеорологично време, по-скоро е като душевно състояние на човека, зимата в душата му. На това ми напомня тази книга, така че ви я препоръчвам ако искате да прочетете сега. Или отново, ако ви се чете книга на български автор или нещо друго на Георг Господинов, определено това е доста различна книга. Не очаквайте някакъв праволинеен сюжет или нещо, което е типично за класическите книги. Определено е много различна като структура, като съдържание, но е много интересна за излизане от зоната ви на комфорт. Пък ако харесвате да четете цялостно български книги и не сте я чели, защо не? Следващата книга, която ще препоръчаме е Деветия дом на Лии Бърдогут. Тя беше книга на книжния ми клуб миналия месец и точно вчера, между другото, беше среща на клуба ни. Книгата е разграфена на сезони, но настоящото е зима и всъщност на всяка глава, която е в настоящото, пише зима. Просто е зимна книга за мен лично, доста е мрачна, разследва се убийство, има паранормални неща, има окултизъм, има тайни общества в Йейл. Цялостно е доста мрачна и подходяща за зимата, според мен. И две книги, които препоръчвам във всяко мое видео, затова просто ги споменавам и тук. Тайната история на Дона Тарт и Нашето вечно утре. Тайната история перфектна за зимата. Ако ще четете някога, зимата е за мен най-перфектното време да я четете, защото през цялото време всички са с пълта, навън има сняг или дъжд. Много мрачна и като атмосфера, и като история. Нашето вечно утре, аз лично я четах точно на вечерята на Нова година, тип 31 декември, 1 януари. Буквално е така, я почетах за 2 дни точно тогава на Нова година. Изобщо не съжалявам и бих препоръчала да я прочетете през този сезон. Така, това бяха всички мои книжни препоръки, но сега преминаваме към моя TBR за зимата, защото имам доста. Имам много и нещо, с което ще започнем, се намира в моята месечна доза щастие или книжната кутия на Чарли Уайлд за месец декември. Много се вълнувам да ви покажа какво се крие в нея. Аз самата вече не помня супер много.
супер красиво. Пише, винаги има път към дома. Това е толкова колено и сладко. Харесваме. Имаме маска за лице, която нямам търпение да се сложа. Това всъщност е по-скоро маска за очите. Пускам си аудиокнига, слагам си го на очите и си вайбвам. Следващото нещо е много готино. И това е чантата. Хора, това е скандално. Кръгла tote bag не бях получавала до сега, което е супер оригинално. Тук може да си я вържете, така че да не ви се отваря супер много и също време е някаква доста голяма. И факта, че има кафе или там горещ чай на нея, на който пише Bookworms Paradise и книга, аз съм влюбена. Нямам търпение да ходя на пазар за подаръци с това нещо на рамо. И яко. Това е супер качествена материя. Бях забравила за това. Това е горещ шоколад на пръчка. Като идеята е, че го слагате в горещо мляко и то се разтапя. Нямам търпение да го изпия това нещо. Направо мисля да си го запазя за сутринта на Рождество. Просто да ми е възможно най-празнично и специално, защото това е супер яка идея. И звездата на шоуто, разбира се, е книгата на месеца. Това е Коледно сияние на Каран Слон. Изданието е от Сиела. Това са цветните порезки. Отгоре има северно сияние. Това ми е може би единствената коледна книга, която ще прочета на хартия този месец. И мисля да си го запазя за вече като коледните празници наистина наближат и може би като се прибера в родния си град за празниците ще видим. Главните герои са някакви инфлуенсъри. Те са една от най-известните двойки в социалните мрежи. И навсякъде пътуват с техния отдаден фотограф Лени. И заедно пътуват към норвежките фьорди в някаква сгушена край брега на красиво езеро къщичка, а в суровата норвежка природа и преследването на северното сияние изкарват наяве всички тайни, останали скрити на режисираните снимки хаштаг без филтър. Въпреки че Бо вече е приела предложението за брак на Зак, той настоява да падне на колене отново, за да може Лени да запечата момента за феновете, чиято бройка пълзи към заветните 10 милиона. Главната героиня започва да си дава сметка, че от години просто бяга и трябва да признае пред самата себе си от какво се страхува. Ако главните герои накрая се разделят, в смисъл развалят годежа, аз съм много тъжна. Но пък ще видим. Може главната ни героиня да се влюби в фотографа си, което е скандално. Книгата има на английски в Storytel, така че определено смятам да редувам четене и слушане, защото книгата е почти 480 страници, което си е доста за такава книга за мен. Но това е първата книга, която слагам в TBR-а ми за тази зима. Вижте гръбнака, просто това ще седи много красиво в библиотеката. Надявам се, докато гледате това, все още да имате възможност да си поръчате книжната кутия на Чарли Лад за месец декември, защото за мен супер много се струва. Оставям в описанието линк, където може да вземете 20 лева отстъпка при първата ви поръчка над 60 лева. Така може да вземете не просто на вас, но и на ваша приятелка и така да спестите пари от подаръка. Много ви насърчавам да го направите, защото е страхотно и повярвайте ми, като човек, който ги получава всеки месец, мога да ви кажа, че се струва и наистина е месечна доза щастие. Може да си вземете абонамент само за един месец реално и да получите кутията само за декември, а пък може да си вземете абонамент за кутия, която ви дава само книгата на месеца, ако искате нещо по-бюджетно, по-минималистично, но искате всеки месец да се предизвикате да прочетете една книга с цветни порезки. Много сладка идея. Благодаря много на Чарли Лаут, че ми предостави тази кутия. Оставям книгата тук и продължаваме нататък с TBR-а ми. Ох, майко ми, че тежи това нещо. Освен Коледно сияние, какво друго искам да прочета тази зима? Започвам с Зовът на куковицата. Това е книгата на книжния ми клуб за месец декември. Така че то не е толкова, че искам, а трябва, защото членовете на книжния клуб заедно избраха тази книга. Това беше книгата с най-много гласове и беше предложена от едно от книжните бестита. Така че определено това ми предстои да прочета съвсем скоро, през декември месец. Книгата е написана от Джей.Кей. Ролинг, автора на Хари Потър, и е трилър мистерия, която се развива в Лондон и проследяваме главния ни герой, който е частен детектив и проследява предполагаемото самоубийство на един модел от висшето общество. Книгата има семейни драми, тайни и разбира се разследване на мистерия за убийство. Следващата книга е книга, която вече започнах вчера и това е Метаморфоза и други разкази на Франц Кафка. Аз съм на първия разказ или това е страница 32. До никъде съм все още, но книгата е кратка
книга. Това е една класика, която просто няма как да не я прочета и за мен е перфектна за четене през зимата, защото зимата ми крещи класики и това е отново типа книги, които са повече зимни в смисъл на състоянието на човешката душа и затова съм я сложила в моя TBR и съответно вече съм започнала. Следващата книга в TBR-а ми е отново от кутията на Чарли Уайлд за миналия месец. Това е Коприва и кости. Не успях да я прочета, тъй като цялостно първо пристигна малко по-късно, второ нямах възможност. Цялостно бях малко в чудене дали да я прочета сега или дали да оставя за по-късно, но се слагам в TBR за зимата, защото определено ми се след Нова година да я прочета и нещо, което ме надъха беше, че видях, че The Bookish Monster я е сложил в нейните любими книги и това ме накара да искам и аз да я прочета. Не е супер дълга и ми дава зимен вайб. Реално не знам колко е зимна, но така изглежда, така че слагам в TBR-а си. Нищо не знам за нея, затова не ви казвам, защото искам така да си остане, докато ня прочитам. След това имам една книга, която наскоро си взех и това е Клара и слънцето на Казуо Ишигуро. Това е автора на Никога не ме оставяй, която съм чела, но исках да прочета друга негова книга. И защо искам да я прочета през зимата, може да се чуете. Определено мисля да я оставя за малко крайните месеци на зимата или за момент, в който просто искам нещо слънчево, защото зимата може да стане твърде студена и неприветлива и искам да мога да бъда озарена от нещо топло, като тази книга. И цялостно Казуо Ишигуро ми дава такъв вайб. Така че слагаме тук, ще видим коя ще прочета. Ще ми се да е в началните месеци на следващата година. Продължаваме с една книга, която ми е много високо в листа с приоритети от към книги и това е Войната на маковете на Арев Кланг. Говорила съм за нея няколко пъти. Арев Кланг ми е една от любимите съвременни автори. Нямам търпение да я прочета. Наистина, в момента я отлагам, точно защото отлагам удоволствието и не искам да свършва. Аз съм малко така с книги, които очаквам да ми харесат. Отлагам ги възможно най-много. Ако някой психолог гледа това, моля ви, напишете ми каква мислите, че е причината. Затова искам да знам. Но да, това е фентази трилогия, която се развива в Китай. Т.е. е историческо фентази реално. И представяме главната ни героиня, която е сираче, обаче мисля, че се бие във войната. Мисля, че има нещо такова. Мега развълнувана съм за тази поредица. Имам за сега първата книга, но определено искам да си взема втората и третата също да ги имам като завършена колекция. Продължаваме с Черна торта. Това е книга, която съм ви показвала. Бях я разопаковала в един от есените ми влогове. Книгата е на Емас и оставих сега, защото ми дава зимен вайб. Определено не ми беше плана да я прочита точно през есента. Реално не съм сигурна дали е зимна книга, но такъв вайб ми дава. Не знам, просто може реално и да е пролетно-лятна книга и аз съм тотално делуло. Предполагам, че ще разбера и ще ви кажа, но бих искала да я прочита тази зима. Беладона. Това е книга, която ще ми се да я прочета зимата, но ми е ниско в списъка с приоритети, т.е. ако не ми остане време за нея, ще я оставя за пролета, защото не знам дали е по-подходяща за зимата или за пролета, тъй като има цвете в историята, което май ми е по-пролетно от една страна, но от друга страна един от главните герои е смъртта, което ми дава зимен вайб, така че по-скоро ще оставя за по-нататъчната част от зимата. Пак казвам, тип около март, може би. Но ако не я прочета, ми е малко се тая. После имаме Красив свят, къде сте на Сали Руни. Чела съм само Нормални хора от нея и от години искам да прочета друга нейна книга. Аз Нормални хора я четах, мисля, че 2022, но тогава са минали над 2 години и половина, така че е крайно време вече да прочета друга нейна книга, а тази беше супер намалена в сила и нямаше как да не си я взема. Много съм развълнена да видя дали вече след като съм чела доста повече книги, отново авторката и стила на писане ще ми хареса. Цялостно това не е най-харесваната книга на света, поне гледайки ревюта в Goodreads и цялостно онлайн, но не е изключено на мен да ми хареса, затова нямам търпение да прочета и може би защото корицата е синя, не знам, но затова я слагам в този TBR. Дава ми такъв вайб. И последно е една книга, която мъжа ми ме базика. Викам, моля те, не я включвай в това видео, защото хората вече им е писнало да я чуват. Но аз пак я включвам, защото искам да съм автентична. И това е One for My Enemy на Оливи Блейк. Имам чувство, че съм я включила вече в 6 видеа, който ви казвам TBR-а ми. И все още не съм я прочела. Отлагам я от 1 година.
и я включвам постоянно в TBR ми, постоянно си казвам, че ще я прочита. Защо не я прочитам? Истински не мога да ви кажа. Слагаме тук, защото е крайно време. Действието се развива в Ню Йорк, който Ню Йорк ми дава зимен вайб, независимо кой сезон е. И така, много се надявам да най-накрая да си я махна от TBR рафта. Така, в момента няколко часа по-късно и гледам видеото и се усещам, че съм забравила да спомена за някои от книгите на TBR ми, така че съм тук много набързо да кажа. Много искам да прочета Щиглецът на Дона Тарт. Това е книга с Пулицер награда и е книга, която истински от много време отлагам и просто защото обема е много голям. Книгата е 900 страници и предполагам, че когато се хвана да я прочета, ще я чета доста време. Ако е стандартен месец, за мен вероятно ще отиде цял един месец. А ако е покрай празници с повече свободно време и така нататък, мога да я прочета по-кратко, но истината е, че януари месец ми предстоят изпити, сесия и така нататък. И сега декември също. Имам супер много презентации за университета да изнасям, малки тестчета и така нататък и е доста заето и най-вероятно ще трябва да изчакам да ми свърши сесията, за да мога да я прочета. Но много искам, защото мисля, че ще е подходяща за зимния сезон, съдейки по тайната история на Дона Тарт. Друга книга, която много искам да прочета е Великият Гетсби. Някакси не искам да я оставям за пролетта. Не знам, просто ми дава мрачно време вайб и искам да я прочета през зимата. Също друга книга е втора част на Софийски магиосници. Аз съм поръчала втора и трета част всъщност от Ориндж, но чакам все още да пристигнат и заедно с тях съм поръчала и Вегетарианката, така че това са също книги, които със сигурност искам да прочета. Софийски магиосници просто отлагам от супер много време, защото просто искам да ги имам на хартия. А Вегетарианката също много бих се радвала да прочета. Не знам нищо за нея, но много ми е интригуваща, тъй като аз самата съм вегетарианка и ми е интересно да видя какво има да каже автора. Така че това бяха всички книги, които искам да прочета тази зима. Много се надявам да мина през всички тях и да успея да ги прочета. Надявам се, че сте си взели вие препоръки или идеи за книги, които искате да прочетете. Искрено ви моля да ми напишете в коментарите препоръки за хубави коледни книги, защото имам нужда. Благодаря ви предварително. Много ще се радвам. А ако вече за вас празниците наближават и искате идеи какво да вземете на читателя във вашия живот, оставям тук видео, където има 25 идеи за подаръци за читатели. Благодаря ви много, че гледахте. Пожелавам ви приятно четене и бъдете благословени.